Тихо так гледай. Айде, Криси! Браво! Пляскай, Тати, пляскай за мен! Браво, браво! Тихо са, айде! Биби! Гледай тата как ще скочи сега. Браво на мама. Браво! Браво, Криси! Браво, Криси! Браво, браво, мама! Падна! Не е паднал, бе, как ще падна? Айде, айде! Браво, Криси! Айде пак, бързо, бързо! Фърлей, фърлей, бързо, бързо, фърлей! Е, баткото! Айде другия път!